И да покажем и Hyundai на светло, тъй като вчера разтоварвахме до много късно и беше прекалено тъмно, за да го покажем. 25-та година Hyundai Tucson 2.5 бензинов, който е само на 13 000 км. Видяхте, има щета отпред, но иначе автомобила си е на практика нов. Предната щета, предполагам, няма да е много скъпа за ремонт, но цената на този автомобил до България е 13 300 евро. Пак казвам, 25-та година на 13 000 км. Нека го отворим да го видите и отвътре. Пали, върви без абсолютно никакъв проблем. Имаме голямата мултимедия, SEL или средното ниво на оборудване. Виждате, едно прекрасно автомобилче. Пак казвам, 13 300 евро до България. 25-та година, 13 000 км. Ако искаш автомобил от Европа, САЩ или Канада, свържи се с нас или ела на място на булевард Александър Малинов, 51.